Трябва да сме доволни от резултата, от играта все още не сме на това ниво, за да бъдем доволни от играта, като имам предвид и противника себе, като втора група, а и активната тренировка, които правим. Мятам, че една нормална контролна среща на този етап е добре. Друг е въпрос, кой отделно се е представил. Важното е, че победихме все пак, е важно. И знаете, след 2-3 дена имаме сериозни мачове в този турнир. Тогава вече прецениме дали ще бъдем доволни до този етап на подготовката. Виждате, малите момчета влизат, пускаме ги, излизат. Днес беше добре, че Мишел и двама-три мусна, нали, от опитните влезаха. Това е радостно, че излизат вече от травмите. Това ни е радва, успокояване, че все пак добрите футболисти са на терена. Това е. Тези, които са на проби, за тях? Тези, които са на проби, виждате ги. Ние ги виждаме, вашето впечатление. Ще остават ли? За мен нападателът е доста сериозен и смятам, че имаме намерение да го оставим. Даниил Златков може ли да се появи тук? Не мога да коментирам, нищо не знам. А за футболистите от Удинезе? Ами някакъв срок, днес утре има някакъв срок. Това, което говорих, също аз очаквам да има някакъв резултат. Имат положителни сигнали от ръководството, че ще има нови? Не, сега да не коментираме са положителни, отрицателни. Все пак имаше някакви дати, които трябва да ги очакваме. Това са днес, утре. Появи се информация, че може да се разделите с Адемар. Вярно ли? И склонни ли сте да го направите? Лично аз няма да го направя. Но знаете, когато идват без европейски паспорти, бройката е повече и тогава ще прецениме кой да остане, кой от новите ще пристигне, да и той новия ще оставим или отново Адемар. Имаме нужда от защитници и ще разчитаме, ако не дойде друг защитник, Адемар. Но пак казвам, може да е нападател с неевропейски паспорт и тогава бройката се увеличава. Знаете.